Гостът ни е ярък и уважаван представител на безценните за българската музикална култура хора, отдадени на сложната и много важна наука музикознание. Завършва средното си образование в родния Бургас като цигулар, а след това се дипломира със специалност музикознание, профил история на музиката в Националната музикална академия. Бил е директор на Националното училище за музикално и танцово изкуство в Пловдив, което по негово предложение през 1995 година приема името на бележития български музикант Добрин Петков. От цели 25 години гостът ни е главен редактор на списание «Музикални хоризонти», специализирано издание на Съюза на българските музикални и танцови деци. В същото време преподава и в Музикалната академия в Пловдив, и в Националната музикална академия в София. Автор е на многобройни книги и статии за историята на българската музика, публикувал е материали от архивите на Константин Илиев, Лазар Николов, Христо Манолов, а съвсем наскоро излезе от печат неговата най-нова книга «Архивът на Димитър Ненов в Дрезден». Тя е посветена на големия български композитор, архитект, общественик и ерудит Димитър Ненов. И именно тя е поводът днес да посрещна с огромно удоволствие в студиото на Анфас музиколога и любим и много уважаван от студентите си преподавател, професор Юлиян Куйнджиев. Добре дошли при нас, професоре! Благодаря ви! Дълъг анонс написах с желанието да кажа поне част от това, което заслужава вашето представяне. Благодаря, и срещата наистина е провокирана от това най-ново ваше дело, архивът на Димитър Ненов в Дрезден, но в същото време и отдавна оговарена, защото вашия принос към българското музикознание само по себе си много основателен и достоен повод за нашата среща на вас. Ще си говорим за много неща, но първо, понеже я държа топла, току-що подарена в ръцете си, как премина премиерата? Как я приеха първите ценители и бъдещи читатели в дома на архитектите? Да, точно така. Беше представена. Но, първо да кажа, че тя е издание на Националната музикална академия, професор Панчо Владигеров, и аз много благодарен на колегите от катедра История на музиката и етномузикология на ръководството, че подкрепиха този проект. Много хубаво издание. Много, да, наистина. Много, наистина, защото това е един архив, да, абсолютно неизвестен. Аз го открих случайно и за първи път се публикува и, разбира се, се изследва. Представянето мина с голям интерес. Благодарен съм и на Съюза на архитектите, архитект Лидия Лазарова и председател на Съюза архитект Петър Диков, защото те откликнаха, веднага сами предложиха там да бъде представянето на книгата. Още повече, че съпроводено беше с една много ценна изложба. Именно, да, точно. Така, разбрахме се да направим една изложба. Тя е първата за архитекта Димитър Ненов. Разбира се, всички музиканти знаят, това го пише във всички негови биографии, че той е завършил архитектура, но в тази изложба бяха събрани, възможно, така най-пълно, както студентските му скици, проекти от Дрезден, така и реализирани проекти в България, когато той е работил в продължение на 3-4 години като архитект, преди да се посвети на само музиката, на музиката. И във вашата книга присъства този подробен преглед на неговото архитектурно, освен композиторско и музикално дело. Но ние ще започнем постепенно. Искам и се, въпреки че книгата обхваща този период дрезденския, точно, за нашите зрители все пак накратко да разкажете за предшестващият периода в Дрезден, все пак за неговото семейство, за избора му от малък всъщност да свири на пиано. Даже прочетах, че на 13 години вече е правил своите първи композиции. Първата си композиция, да, между другото изпращане на Добри Христов. Той от малък свири и интересно, че майка му всъщност му, както се казва, поставя ръцете на пианото. Тя му дава първите напътствия. Тя е била професионална пианистка, Да се откаже. Много добре е свирила на пиано. Но след като той доста бързо напредва, общо взето самообразова се до голяма степен, а и по-късно единствените уроци, които взима преди Дрезден, са при професор Андрей Стоянов в София. Което не е без значение, да, това е сериозно. Голямо значение, но това не е някакво системно и така дълго обучение. Искам да кажа, започва и да композира едновременно с това.
И когато той решава да се посвети на музиката, оказва се, че точно неговите родители и неговата майка категорично се противопоставят. И тогава, впрочем, той е помолил и професор Андрей Стоянов да се застъпи за него. Очевидно, не е посмял професор Стоянов. Така или иначе, той решава да запише архитектурата. Архитектурата се е считала за по-подходящо препитание професионално. Да. Като... Но не, не оставя музиката в никой случай. Всъщност, ето, тези документи разкриват паралелното така движение, бих казал, на тези две негови дейности. Учението по архитектура, уроци също и по музика е взимал. Той първия семестър прочетах от вашата анотация. Записал е. Всъщност се записал, успява да бъде един семестър. И на двете места. Но както той говори в свои автобиографични документи, те са запазени в архива на БАН. Аз съм ползвал и този архив, освен този, който от Техническия университет в Дрезден. Как стигна до вас този архив от Дрезден? Случайно. И дигитално. Аз бях там по програма Еразъм. Изнасях лекции в Висшето училище за музика, в което той е учил един семестър. Обаче никакви документи не открих за него. Питах колеги. Между другото, две от лекциите бяха точно за Димитър Нямов. Така бяха посрещнати с интерес от немските студенти. Потърсих и в Държавната библиотека и най-накрая така просто ми хрумна да проверя в Техническия университет, бившето Висше техническо училище, където той е учил. Оказва се, че там те пазят документи от следването на хиляди свои студенти. Това е едно много сериозно студентен отношение. Акте, студентско досие, 80-60. 83 документа сте... Което съдържа, 83 от неговото следване. И благодарение на един българин, това е инженер доктор Георги Пашев, който завършил този университет, докторат е защитил, сега вече работи там. Той всъщност дигитализира архива, за да мога да работя с него тук. Да. Така че съм безкрайно благодарен на него, както и на архива на Техническия университет в Дрезден. В първия фрагмент, който ще покажем, присъства до някъде и самия Димитър Ненов, но повече неговите ръце на рояла. Да, на това е киносвитата. Киносвитата. Да. Вие ни препоръчахте да покажем този киноколаж, който е създаден по повод представяне на прожекция такава имало, или концерт беше всъщност в Русе на Мартински музикални дни. 2012 година. Точно така. Е бил показан този киноколаж с много символика и с препратки към това, че той е свирил като студент, си е докарал допълнителни приходи като пианист в кино. В едно от централните кино. В едно от централните. Ще ни разкажете, хайде да погледаме и послушаме. Ето.
като гледах, също си мислих да изясним за зрителите, да, че да. Изпълнението е на Божена, най-вероятно на Божена Петрова в този момент, която е... Тя свири киносвито, но свири киносвитата, а това е било мултимедийно, да, показано тогава в Руси на Мартински музикални дни. Да. И се преплита точно това, за което вие започнахте да разказвате, да, архитектурата и пианото, музиката. Изключително трудни. Това е голямата инфлация в Германия след края на Първата световна война. Той не е имал много средства в много от... И включително документите в този архив, той пише, издържах се сам, подава много молби за отлагане плащането на семестриални такси. Налага се да прекъсне по финансови причини. И независимо от тази трудна ситуация, сменя квартири непрекъснато. 11 квартири е сменил за 7 години. Аз установих това по тези формуляри за записване за отделните семестри, където е адреса на студента. Ама вашата хипотеза е, че ги сменя не само по финансови причини, а за да, да, не свири на едни и същи съседи. Това го пише, впрочем, архитект Иван Аврамов, който при доста години по поръчка на Съюза на архитектите пише една малка книжка точно за архитекта Димитър Ненов. И той го споменава това нещо там. Оказва се точно така. И затова Димитър Ненов постъпва на работа в едно от централните кина, Принцес, казва, на централната пешеходна улица и днес Прагерщрасе в Дрезден. Оказва се, между другото, че собственика на това кино също е завършил архитектура. Сега, дали това е случайно, не знае, но... Би могло да има връзка. Той не е имал диплома за пианист до 32-а година. Да, той но... продължава да се развива, дори да композира първите си зрели композиции. Композира, свири, изнася концерти. Период. Това е било, между другото, изключително тежка работа. Там има един документ, който той е представил в Техническия университет, очевидно, за да подкрепи поредната си молба за отлагане на дипломната работа. И там пише... Моля да отложа представянето на дипломната си работа, защото свирих по 7 часа на ден в този период в киното. Да. Освен в киното, той е ръководител на балетна трупа. Да, музикален ръководител на балетната трупа на Тея Йолис, известна балерина от датски происход, впрочем. И там е ангажиран. И аз, преглеждайки тези документи, действително така съм удивен как е могъл в тези години той да съчетава едно изключително тежко следване. Ако ви проследите дисциплините, които е записвал... Което е част от, мисля, глава 3, примерно, беше посветена точно на подробен списък от дисциплините в архитектура на специалност. Няколко години по 7 часа да свири в киното. Отделно работата с Тея Йолис, концерти, които изнася и композира. Той е създал едно от зрелите си произведения още в тези ранни години. Самообразовайки се, продължавайки предимно да се учи, да, от апаратури. Той е взимал уроци при няколко професори. Има такива, но... професори с голямо значение. Между прочим, в една от автобиографиите си, която е в архива на БАН, той пише: аз преди да започна да взимам уроци, вече бях написал завършени композиции. И това е така. Соната за цигулка и пиано, Първа симфония, после вече в по-късни години четете скици за оркестър, киносуитата, такива наистина зрели творби в този наистина, много ранен период. Това са произведения, които и до днес, включим симфонията, която, за съжаление, не се изпълнява, но останалите произведения до днес звучат. Ние ще покажем фрагмент от медитация в изпълнение на прекрасната пианистка Венета Ненска, която направи и по повод 120 годишното от рождението на Димитър Ненов един много добър документален филм, който, между впрочем, тия дни до края на месец март се представя безплатно като прожекции в много градове на България. Това е чудесно. Чудесно е и използвам повода да покана и нашите зрители да се поинтересуват и да отидат на безплатна прожекция на филма за Димитър Ненов. А сега ще видим нейното изпълнение на медитация, която също, пиеса също е пиеса от Дрезденския, да, период. Да. Да.
Каква красива музика се лее, професор. Толкова наистина, може би, е изпреварял времето си като мисъл композиторска. Определено. Той мисли по звучи един съвременен тогава модерен начин. Всъщност, без те учил специално да има системно образование. Той вече пише симфония, без да учил оркестрация, хармония, полифония, представете си. Изключително. Това фигура. Може да го направи само един гений. Наистина. Това не е силна дума. И сме длъжници в много отношения. Добре, че имаме така включително и днес повод, благодарение на вашето издание. С колко обем информация работихте? Открехнете малко завесата от работата на музиковеда, на музиколога по изграждане на един такъв сериозен труд. Ценен. Когато аз разбрах, че има такъв архив и го получих, дигитализиран, вече казах. Да. Разбира се, веднага писах в архива на Техническия университет Дрезден да ми изпратят описа. Защото по принцип всеки архив би трябвало да бъде описан документ по документ. Оказва се, че такъв опис няма. Т.е. те съхраняват документите в една папка под един досие, номер. Буквално, да, в папка. И аз започнах именно с това. Т.е. трябваше да опиша всеки документ, да го идентифицирам. Все пак в някои текстовете не бяха много ясни. И сега ще покажем три документа, които имаме и изпратени от вас. Това беше първият етап. Вътре има опис. Между прочим, направи го и на немски, защото аз ще им изпратя тази книга електронно. Предполагам, че те нямат идея какъв студент са имали. Да, това е един формуляр, именник по български, нали, за записване. Ето тук виждаме неговите данни, трите имена, родния град. Родния град София, да. Тук е отбелязал рожден на дата 19 декември 1901, но в други документи в същия архив и в други той пише 1 януари 1902, в кратката автобиография, която се съдържа в този архив. А ние продължаваме да празнуваме 19 декември, като годишнина. И двете години се отбелязват. Другото е студентската му книжка, предполагам сега. Да, сега това е много интересно. Студентската му карта, която е заверена, забележете, за учебната 27-28. Той се дипломира през 27-ма, някъде лятото, есента, вече последните документи. Това поставя един въпрос. Впрочем, документите дават факти, но и въпроси поставят, на които те първо се търси отговор. Със сигурност, да. Така, да, виждате, печата е точно върху тази учебна година, 27-28. Всъщност, последната му учебна година, реално е 26-27, той се дипломира, пак казвам, някъде лятото на 27-ма и есента са последните документи, но така е, че това е много ценен документ, с неговия подпис, с неговата снимка. Винаги елегантен, фин, естетично присъстваш и визуално в пространството. Да, да. Впрочем, в своите спомени негови учител Лазар Николов точно това отбелязва. Той винаги, казва, се носеше в определен тон, да речем, вратовръзките му бяха в дори насло, тази червено, снимка загледах, да, въпреки че е студентска. Да. Студент, да. Да. И още един документ имаше, освен именника, сега ще погледнем евентуално. Това го видях, ето, това е, а не също. Това е много интересен документ. Да, протокол от държавните му изпити и долу е и дипломната му работа, която е казинов курортно селище. Такава задача му поставя неговият професор. Вдясно виждате и подписа. Сега, неговият ръководител е много важна фигура. Професор Мартин Дюлфер, известен архитект от това време. Когато Ненов постъпва в 1920 година, той е бил ректор на Висшето техническо училище. Сега, професор Дюлфер прави проекта за реконструкция на сградата на Народния театър. Тя изгаря, знаем, не цялата, но има голям пожар в 23-та година. Именно на него е възложен този проект за възобновяване на сградата. Предполагам, че те са коментирали в своите часове в Дрезден дали професор Дюлфер се е виждал с Ненов, дали е идвал 28-9, когато е завършен проекта, не знае. Но няма такива. Ето нещо, което така от архивите се появява. Една друга връзка българска, да, между двамата. Така че не случайно име. Просто има много големи други преподаватели в този университет.
А и много други българи са завършили архитектура. Да. Също по негово време оказва се, че много българи, впрочем, това висше техническо училище в Дрезден привличал по принцип и в други периоди доста българи, но ще спомена, например, името на архитекта Виктория Ангелова Винарова, една от първите архитектки в жени, жени в България. Да, тя прави проекта за тогавашното Министерство на благоустройство. Това е днешната сграда на градската библиотека, столичната библиотека в София, на площад Славейко. Това е по нейн проект. Друг проект нейн е Девическата гимназия в Пловдив, която пък от 64-та година е основна сграда на нашата Академия за музикално танцово и изобразително изкуство. Централната сграда също е по нейн проект. Архитект Милко Бичев, архитект Владимир Бръников и много други така големи имена. И така и един още един млад архитект се влива в архитектурната мисъл на България. Но те всички завършват в редовния курс, 5 годишен. Ненов 2 години по-късно. Именно поради това. Той непрекъснато се раздвоява, аз така последявах тези документи, го видях между следването и музиката. До последно отлага много активно, изпити, да. Отлага представянето на дипломната работа. При това с музикални аргументи. В друга молба пише, моля за отлагане на срока за предаване на дипломната работа. Имах концерти в Копенхаген. Което значи, че абсолютно всички негови преподаватели са знаели, че той има кариера вече на пианист. Предполагам, че те вече са го знаели като пианист. А още повече, 27 година той солира и в петия концерт на Бетовен с един оркестър, едно градче южно от Дрезден. Където е пишал и там от е представен като виртуоз пианист от София и Дрезден. Да. Сега ще покажем фрагмент от сонатата в изпълнение на професор Ромео Смилков. Смилков Ромео, да. Също един направен преди години запис, вие ще ни кажете. Да, това е от архива, тези музикалните дни в Разград. В Разград. Се провеждат всяка година. Да. Отново, от кой период е тази соната? Тя пак от Дрезден. Да, пак е рано. Романтическо произведение, разбира се, но той е овладял голямата форма на сонатата още като младеж. Да. И виртуозност, и виртуозност наистина във всеки тон и във всяка композиция. Клавидните му произведения разкриват и неговата техника и неговите възможности като пианист, които ще говорим, ще говорим специално и за него като архитект, и като пианист. Да чуем професор Смилков. Thank you.
наистина въодушевяваща красота, всяко докосване до неговата гениална музика. И отново да кажем, че трябва по-често да присъства. Наистина сме му длъжници. В концертните програми да звучи. По медиите, по радиото и да се изпълнява на концерт. Да. Какъв е неговия пианистичен характерен стил? Той сам казва в филма на Венета Ненска и нейния екип, съм запомнила, перифразирайки, че неговата музика се харесва отведнъж, но трябва, за да бъде разбрана, да се чуе 10 пъти. Труден е бил. Имал е наистина тази съдба да не бъде разбран от съвременниците си до край. Не, знаете ли, аз не бих казал, че е толкова труден, но лично за мен неговата музика излъчва една особена енергия, така синтезирана като звукова материя, но ще кажа, че дълги години са казвали, ама той е пианист, който композира. Разбирате, т.е. някак си композирането е било на втора линия. А те са така тясно да бъде в композитор. Разбира се, свързани. Да, така е. А архитектурата в неговите композиции по какъв начин се намесва? И това е вече сложна тема, но според мен архитектът дава някакво отражение върху изграждането на постройките. Защото Гьоте е казал, че архитектурата е застинала музика. Ето то олицетворява връзката между тези две изкуства. Впрочем, през средата на 40-те години му възлагат академичния съвет на тогавашната академия да направи проект за нова сграда на музикалната академия. Той го прави, но, съжаление, остава нереализиран. Само на проект. Да. Но архитектите са го оценили много високо. Какво друго има като наследство, архитектурно? Архитектурно наследство. Той е работил основно в железниците и в Министерството на благоустройството. Подпомагал е възстановяването на райони, пострадали от голямото земетресение 28-ма година. Например, в Борисовград, днешния 1 май, и се оказа, че голямата църква в този град е реконструирана след щетите от земетресението по негов проект. Няколко ЖП гари. ЖП гари има. Зверино, да. Горни Дъбник, Кресна и особено в Русе, Сточна гара, която е до Дунав. Много красива постройка, наистина. Жилищни сгради. Не малко, за тези само няколко години. За много кратко време, да, всъщност той... Защото, за съжаление, той бил уволнен по политически причини. На неговото място да бъде назначен друг архитект, близък до тогавашния министър. Защо ли звучи познато? Тогава... Но пък това е било мотивация да се насочи изцяло да, към своята... Да, тогава той отива в Болония, за да вземе диплома, за да може да преподава в Държавната музикална академия. Иначе да. Остава всъщност без работа. Всъщност така вече той се завръща след като се дипломира в Болония. Макар че дълго време на неговите така визитки на такива бланки пише професор Дмитрий Ненков, архитект. Той държи на тази своя професия. С какво се случва след това с него в родината? Ами след това той поема педагогическото поприще, да разбира се, продължава много активно да композира и нещо много важно. През 35-та година Сирак Скитник го кани да създаде музикалния отдел на Радио София. Тогава той е първият уредник. Прави програмите, записва, кани изпълнители, инициира създаването на камерен хор и камерен оркестър. Всъщност е основоположник на това, което и до днес да, е стигнал до нас, музикалните той състави на Националното радио. Да. Фонотеката. На фонотеката, да. Точно така. И какво се оказва? Че един от неговите професори музиканти през 25-та година създава музикален отдел в радио Дрезден. Какво съвпадение? Предполагам, че Димитър Ненов е познавал и тази негова дейност, защото той е основано, докато той е бил там, през 25-та година. Познава и неговата работа. Сигурно се е учил и в тази посока от своя професор, не само от теория на музиката. И този опит той пренася и в България.
Много, много важно и не само в националното, тогава в Радио София като дейност негов принос има, а е основоположник и на няколко професионални композиторски, вие ще кажете точно. Той е учредител на дружество. Ами той, да, през 1933 година заедно с Петко Стайнов, с Панчо Вигеров, Любомир Пипков и още няколко композитори, те създават, да. Андрей Стоянов, създават това дружество на българските компонисти, тогава да, се казва. Точно за това съвременна да музика. Не случайно съвременна музика, да. Разбира се. Така че той през цели този период, докато съществува дружество, това е 1944 година, есента е бил секретар. Петко Стайнов бил председател, който също учи в Дрезден, но в Музикалната академия, консерваторията, а Димитър Ненов бил секретар. И там той така хвърля много усилия в тази абсолютно на обществена начала дейност на това дружество, като основната цел е била да пропагандира художествената българска музика у нас и в чужбина. По света. Да. И по света. И това, което запомних и ми направи впечатление, че разширявайки своя собствен репертуар, винаги е намирал възможност да включи произведения и на други български композитори. Винаги е изпълнявал произведения на своите колеги. Програмите си. Панчо Лодигеров, много често. Любомир Пипков. Светослав Обретенов. Между другото, моята Леля, известна корепетиторка Катя Вълева, аз за нея направих една книга преди години, е негова студентка. И тя ми е разказвала как той я води при Панчо Лодигеров, за да чуе той как изпълнява тя негови произведения. И каза, той веднъж не ми каза, изсвирете една моя композиция. И аз не се сетих да го помоля. И така, просто в годините на следва не съм свирил негово произведение. Той не е налагал на студентите си да свирят негови произведения, но винаги е включвал произведения на своите колеги. Да. И много изявени след това български музиканти, пианисти са негови студенти. Има много студенти. Негови ученици. Да, професор Милена Малова. Тя най-вече на близо до нас Милена Малова. Архитектите. Да. Професор Иван Бакалов, известен диригент. Професор Лазар Николов, композитора. Иван Стайков, също композитор. И още младият Казанджиев имал, Васил Казанджиев, професор Васил Казанджиев, имал контакт с него. Младият Константин Илиев и така нататък. Така че той е предал, как да кажа, своите идеи, своите виждания на много по-млади колеги негови. Което е истинската мисия на един точно гениален така, музикант. Точно така. Да, дори не преки ученици в смисъл, да, нали, ученици по пиано, но той е така въздействал върху тях с своята огромна ерудиция, със своите познания, със своята култура, вкус. От много неща се е интересувал, да, не само от композиране, музика и архитектура. Сега ще покажем фрагмент от оратория Коледа, една емблематична, да, мащабна, да, симфонично-ораториална негова творба, която е от традицията за представяне на 19 декември на Коледа по палката на маестро Камчалов. Той иска да утвърди това като ежегодна и го прави традиция. А и вие казахте, че показвайки на студентите ви това произведение, иллюстрирате с фрагмент. Да, това е запис в интернет, който има. Е, съжалявам, за нас, много малко записи има на мен в интернет. А специално за записите, които по някаква, ще кажете каква причина са и унищожени и не са останали, ще говорим след малко. Кажете с две думи за творбата, от кой период е и какво я прави е толкова характерна. Коледа е написана 1940 година. Ненов, впрочем, в различни варианти, в списъци на своето произведение, дава различни жанрови обозначения. Веднъж определя като симфонична поема, вокално-симфонична поема, веднъж като светска оратория. Всъщност, светска оратория. Тя е оратория, но светска, защото тези събития са пресъздадени през призмата на фолклорното. В основата са коледарски, да, песни. Да. Но първото произведение в българската музика в този жанр. Слушаме фрагмент. Thank you.
довършете това, което разказвахте, да, и... първото произведение с преплитането на тези, да, фолклорни коледни песни. Той е изградил на основата на фолклорен материал, на коледарски песни, но разбира се, осмислени така симфонично, с една последователна драматургия. Така че той поставя началото на този утвърден в европейската музика жанр. На ораторията с Коледа. Нещо много също симптоматично е това, че е поканен да солира на откриването на зала в България. Това също, да, за нашите зрители искаше да разкажете. Той е участвал в този първи концерт в новата. Въобще, той е имал изключително активна концертна дейност. И то не само в София и в големи градове, свирил и в доста по-малки, не до там добри инструменти, които по спомен на негови съвременици сам е акордирал, за да може да изнесе концерт. Това е една просветителска дейност с огромно значение. И въпреки това през целия си живот, не само през младостта си, четейки и от филма, който Венета Нейнска направи и представя, става ясно, че целият му живот не е бил лек. Имало е винаги по някаква причина незгоди по пътя му. Така е, за съжаление, светъл, и финансови проблеми, да, и друг характер продължават и в годините в България, всъщност до края на живота му. За съжаление... пък след края му се случва това да се ликвидира архива с негови записи, да, което този, който е създал музикалния отдел, всъщност неговите записи са умишлено унищожени. Само един се е спасил, абсолютно. Това е точната дума. По случайно се е спасил един лист, да, втория концерт. Да. Впрочем, и партитурата на Коледа е била случайно намерена. Тя също е била предназначена с други документи за унищожение. Спасена е буквално. Та така живота му не минава никак гладко, въпреки тази красива, модерно и днес звучаща музика, която твори. Труден живот, но пък е оставил едно огромно наследство. Той е и публицист, има много интересни, много важни статии за съдбата на музиканта в неговото време, за мисията на музиката, рецензии за произведения на негови колеги. Например, той пише рецензии за Яните девет братя на Питков, за Цар Калоян на Владигеров. И дава една много верна, много, много точна оценка на тези произведения. Така че и това е една не малко важна дейност в широкия спектър от активността на Димитър Нянев. Какви други въпроси и повдига и какво всъщност е общото послание към младите? Надявам се много млади читатели, любознателни музиканти и не само да държат тази книга в ръцете си. Да, и аз бих се надявал още повече, че искате да стигне до тях. Те биха могли да видят как един млад човек на тяхната възраст се е справил и с тежко следване, когато не е отсъствал от лекции, и същевременно е и свирил, и композирал едновременно. Не е търсил някакви... вече разбира се, когато е имало много тежки моменти, той подава му да отлага изпити. Но иначе всички тези дисциплини, които са вътре в формулярите, той ги е завършил, присъствал е... Едни таблици видях аз тук, разлиствайки едни подробни таблици. Тежко следване, да. Които съдържат... Какво съдържат таблиците? Това е описание, описа на архива на немски. Това, което казахте, да, което че сте го приложили. Аз ще го изпратя, защото те нямат такъв опис. Има документи, които не са описани. Съдържанието. Да. Ами на добър час на най-новата вирожба. Да, благодаря. Тя ще бъде представена и на Мартински музикални дни. Това на е много 25 март на този международен фестивал. Предстои след ни буквално. А Ненов е свързан с Руси. Така че... Толкова много хора са свързани с Руси. Да. Но ви помолих да донесете и предишното ваше издание, което вие сте съставител на книгата Лазар Николов. Да, това е, една книга, която излезе в 2017. Неговата съпруга, покойница вече, Ханя Николова, ми предостави документацията. Документи, които помоли да ги издам.
Преди това се зададох пък писмата между Лазар Николов и Константин Илиев, много интересна кореспонденция, 2005 година. Това е 2017, са страници от архива, защото това са отделни фрагменти, кратки негови текстове, които за първи път тук се публикуват. А защо казахте още тогава при издаването, че е хубаво да бъде като литература задължителна за младите музиканти в музикалните паралелки? Това трябва да се знае. А пък, какво съдържа? Преди миналата година, всъщност, не, 2022, излезе книга с спомените на Лазар Николов, които той е писал в продължение на 15 години, разказ за преживяването. Има какво да почерпат младите от тези разкази. Това са, да, много, много важни документи, защото това е всъщност историята на българската музика през призмата на този композитор. Както в 97 година излязоха спомените на Константин Илиев в Слово и дело. Впрочем, неговия син сега преиздаде тази книга, архитект Владислав Илиев. Съвсем така, вървят паралелно едни и същи събития, едни и същи личности, но през призмата на различни гледни точки, често пъти. В крайна сметка, важно е това да се знае, защото тези хора са участвали в процесите на новата българска музика от средата на 20 век. Любопитни ли са вашите студенти към тези теми, към това, което им преподавате? Еми, аз им говоря за тези книги, препоръчвам да ги четат. Би трябвало да ги четат, разбира се. Надявам се, че ги четат. Какво преподавате на... Ето, днеска... История на музиката. Да, днеска какво разказвахте половин ден преди да се срещнем на вашите студенти? Днес си не, казахме... но вчера имах лекции в Националната музикална академия по история на българската музика и точно преподавах Коледа. Коледа, да, ето, да, имахме възможност да покажем. Остава ни не много времето края на предаването, в което в никакъв случай не искам да пропуснем вашето просветителско и възрожденско дело с писание «Музикални хоризонти». Да, 25 години. Вие сте главен редактор на това уникално за България специализирано издание. Какви са хоризонтите пред «Музикални хоризонти», професор? Надявам се да има хоризонти... Така, кажете малко се, за историята. Да. Са трудни, не се знаем днес в България, но сега за така малкият екип, който прави списание, впрочем тук искам да благодаря специално един човек, който е и редактор на книгата «Архива на Димитър Ненов Дресен», това е Евгения Христозова, изключителен професионалист, тя е и част от екипа на «Музикални хоризонти». Вие не сте никак голям екип, предполагам, по-настоящем. Има особено и редакционен съвет, разбира се. Редакционен съвет, на който да благодарим също за... Това, което ни дава удовлетворение в трудното време, в което се прави това списание, и не само това списание. На колко години е списанието? Списанието, първият брой, като бюлетин, излиза 1966 година, есента. Така че вече 48 години това списание. Дай Боже, поне още толкова да излиза. Нашето удовлетворение е, че то се търси от колеги, студенти, наши колеги препоръчват на студенти да четат статии в библиотеката, в отделни броеве, които там има и теоретични публикации. За съжаление, остана единственото периодично списание, печатно и за музикална критика. Да. Отразяваме важни събития. Аз затова и казах в анонса, че сте представител на тази толкова ценна, а не казах и все по-малка по... Да, защото когато аз започнах хора, 1999 година, имаше музикознание. Вестник «Музика Вива», издаваше го професор Ани Палива. Имаше списание «Музика вчера днес», издаваше го професор Димитър Христов. За съжаление, днес вече тези издания ги няма. Ще се надяваме от новите студенти, от младите, в които хора като вас и вие най-вече запавате искрата и любовта, зрънцето, да се появат и следващите и музиколози, и музикални критици. Дай Боже да се възроди. Дай Боже, наистина. Наистина има нужда. Има нужда нашата общественост, културна, от музикална критика. С какво да завършим? Каква ще е следващата ви? Ще има ли продължения? Тези въпроси, които повдигна пред вас тази книга, ще продължат ли да намират своите отговори в следващата? Ще продължи моята работа в областта на архивите, но нека все пак да не казвам от сега. Ще има
следващата книга, вероятно следващата година. Да сте жив и здрав, все така енергичен и посветен, отдаден на българската музикална култура, професоре. Благодаря. На добър час. Благодаря.